Здравейте, машинки! Добре дошли в новото видео на канала. Както се подразбира от тъмнела, днес няма да говорим за фитнес, днес ще говорим за инвестиции, за акции, но ви обещавам, че ще навържите нещата с фитнеса, ако останете до края на видеото, защото ще ви дам един интересен пример. Така, в днешното видео, пак казвам, ще говорим за инвестиции, но преди да започнем искам да сложа един дисклеймър, едно предупреждение, че това е фитнес канал и аз съм онлайн треньор. Аз не се занимавам в дълбочина с инвестиции, няма да седна да правя тук технически анализ на компания, да ви обяснявам къде съм инвестирал и защо. Моята цел на това видео е да споделя с вас моя опит с инвестициите и какво научих, защото допуснах грешка, какво научих от целият този процес. Защото пак повтарям, аз съм онлайн треньор и аз помагам на хора да стигат до своята мечтана форма, също така помагам и на състезатели да печелят купи медали. Ще започна първо с малко предистория. През далечната 2020, не е толкова далечна, айде, когато на мода беше един модерен вирус, спомняте си, ние бяхме затворени вкъщи. Аз си тренирах вкъщи, бях си намерил начин, даже между другото имам видеа за тренировки вкъщи, ако някой от вас срамува да ходи на фитнес, все още може да ги види. Та, тренирах си вкъщи, на бекграунд си слушах, информирах се за тази тематика, защото беше доста популярна. Слушах различни подкасти, чуждестранни, слушах и наши подкасти на моите Вери, Стани, Никола, например. Подкаста Impact беше ми много полезен тогава. Сега, понеже съм я Вери, нали, аз като ги слушах, се допитвах до тях, пишех им в чат, нали, какво мислят за такава инвестиция, защото в крайна сметка, нали, аз се замислих, защото съм близо до 30 така, тогава бях, сега съм на 32. Викам си, бе, имам едни заделени пари, нали, на добра възраст съм за инвестиране, трябва да го направя, нали, интересно ми е, искам да видя какво мога да направя. Та поинтересувах се, попитах тук там, попитах ги тях, даже тогава за първи път дочух за Божидар от Invest Club, където в последствие се прехвърлих да черпя информация, защото наистина неговия канал е доста добре структуриран с такава информация, свързана с инвестициите. Съветвам ви да го погледнете, ако имате интерес, разбира се. Та започнах оттам да черпя информация от Стани, Никола, чуждестранни подкасти, за да мога да сформирам моето мнение. И наистина препоръчвам ви Стани, Никола и Божидар от Invest Club, защото като човек, който се интересува много от информация и с времето съм се научил как да синтезирам, защото знае много добре, че и във фитнес сферата има доста кофти информация, мога да ви кажа, че това са каналите, които така доста са ми помогнали в това мое начинание. Нищо, че на пръв поглед не изглежда супер успешно, но пак доста информативно поднасят цялата. По-скоро бих казал, доста лесно смилаемо под нас цялата информативна информация. Та, без да се отнасям повече, да влизам в детайли. Реших да инвестирам. Така както ви споделих, като един трезво мислещ, поне според мен, пълнолетен с заделени някой друг лев, реших и аз да инвестирам в акции и в крипто. Тук бих си позволил да ви дам един финансов съвет. Между другото, ако вие сте млади, и можете да заделите, да речем, 5-10% от вашите приходи на месец, без да се лишавате за каквото и да е, без да се лишавате от нещо, което наистина имате нужда от него, можете да си направите този ресърч и да видите къде какво можете да инвестирате. В крайна сметка не е нужно да са акции или комодити или крипто, примерно. Можете да си купите две крави, например, да си наймете някой да ги пасе, да ги дои, и да продавате мляко. Нали, идеята ми е просто да не си губите времето и да не си губите парите, като си купувате глупави неща или само материални облаги, от които реално нямате дългосрочно никакви дивиденти. Това искам да ви кажа. Та реших да инвестирам дългосрочно и краткосрочно. Съответно инвестирах в Ethereum $4500, защото тогава маркета беше Bull, ако си спомняте. И инвестирах в Alibaba 6000 паунда. Сега относно Ethereum, накратко ще ви кажа, че не успях да хвана върха и не съм си извадил до ден днешен парите, но аз си ги чакам сега за следващия халвинг като мине. Относно Alibaba, тук нещата вече малко стават по-интересни, тук вече искам да задълбая в детайли. Сега, като реших да инвестирам в акции, първо се чудих на коя платформа да се спра. Питах тук там моите достоверни източници на информация
и всеки ми препоръча Admirals. Сега гледах, че и Божидар работи с тях, а пък той вече беше така авторитет в моето съзнание за инвестиции и затова реших да се доверя на тази платформа Admirals. Сега влизам, аз създавам си акаунт, всичко точно, но понеже съм новак в цялата тая работа с купуването на акции, не знаех как да го направя, съответно звъннах на Customer Service, веднага се отзоваха, инвестирах си парите, всичко точно, за което им благодаря, много добър Customer Service имат Admirals. Ако някой от вас, между другото, се интересуват инвестиции в акции в последствие, може да инвестира там, според мен са много добра платформа. Та, инвестирах си парите, всичко точно. Облегнах се и си казах, окей, имам едни пари там, имам едни пари и там. Да, ама не е точно така. Това, което се случваше, е, че аз получавах имейли всеки ден за това как се движи моята акция на пазара. Тук говоря за Alibaba конкретно. Между другото, няма да споменавам защо съм избрал Alibaba. Като компания има супер много информация с добър технически анализ в интернет. Можете да разгледате. Пак казвам, аз не съм човека с инвестициите и няма да правя в това видео анализ на компания. Всеки ден получавах имейли как се движи компанията ми на пазара. Тя беше окей, защото тогава цената падаше. Аз исках да усреднявам само и да купувам, нали, в последствие. Да, обаче в един момент изгубих интерес от този спам и започнах да неглижирам тези имейли. Да, ама тук допуснах много голяма грешка. И сега ще ви кажа защо. Така, при моята регистрация, когато съм се регистрирал в Admirals, аз съм посочил моя английски адрес. А пък съм се регистрирал на тяхната кипърска платформа. Понеже Англия, нали, напусна Европейския съюз с Brexit, Admirals имат някакви условия, които трябваше аз да спазя и да направя миграция на акаунта. Тоест, като съм регистрирал английския си адрес, да си прехвърля акаунта от кипърската платформа на английската платформа. Това нещо трябваше да се случи чрез имейл и чрез линк, който те са ми изпратили. Те са ми пуснали 3 имейла, които аз не съм видял, даже тия 3 имейла са имали крайен срок, които аз не съм видял, защото пак казвам, аз и неглижирах имейлите, тъй като си знаеха, бе, това е просто как ми се движи акцията, нали. Admirals Market ми изпращат как ми се движи акцията на пазара в момента, нали, неглижирам го. Те са ми изпратили 3 имейла, които са били супер важни, но аз съм ги видял. И някъде месец и половина след крайния срок на миграцията, аз си викам, бе, нещо, спрях да получавам имейли от Admirals. Я да видя какво се случва. Влизам си в акаунта и гледам 0. Всичко занулено. Тогава 150 пулс, 200 кръвно, взимам клавиатурата и почвам да пиша. Пиша имейли на Customer Service. О, какво става? Къде са ми парите? Нали, понеже не разбирам какво се случва. В бързината си обменихме 40 имейла с човек от Customer Service. Много голям пич, между другото, после реши да ми се обади, да ми спести главоболията и да ми обясни нещата как седат. Изпрати ми някаква информация от техен отдел, която показва, че реално те, освен тия 3 имейла, които са ми изпратили за миграция, са ми звъняли 3 пъти, 4 пъти на телефона, но понеже аз имам така добрия навик да не дигам на непознати номера, не съм отговорил на тяхните обаждания, при което те са ми замразили акаунта, защото нямат право да действат без мое позволение по акаунта ми. Което е много добре, защото говори за тяхната сигурност още веднъж. Благодаря на Admirals за това нещо, защото много лесно можеше да си загубя парите по този начин. В крайна сметка се разбрахме с човека, той ми прехвърли акциите, нали, на моя акаунт. По-точно не ми прехвърли акциите, а ми прехвърли парите, стойността, която имам сега на акциите, които съм притежавал. Фактически, понеже ви обясних, че Alibaba слизаше надолу в този момент, аз загубих едни 50% от акциите, от парите, които бях инвестирал в акциите, защото когато бях купил акциите, аз ги купих на по-висока цена. Сега, като е спаднала цената надолу и те ми прехвърлиха парите за стойността на акциите, аз съответно получавам по-малко пари, защото такава е стойността в момента на акциите. Та, заради моята глупост, изгубих 2800 паунда, приятели. Но пак благодарен съм на този пич от Customer Service, на Admirals Markets,
че толкова добре се справиха с ситуацията и ми помогнаха поне тая част да си върна от парите, защото се замислям, че ако беше някаква по-доджи компания, платформа, можеше като нищо да ми кажат, ми ние ти изпратихме 3 имейла, звъняхме ти, ти не дигаш, сега акаунтът ти е замразен, парите си остават там някъде. Та машинки, това е моя опит с акциите. Сега ще ви обясня какво е общото между това, което ви споделих, и фитнес. Сега, начина по който аз подходих с акциите определено беше несериозен. Така подхождат обаче и някои хора, които искат да променят своята физика, които не осъзнават, че това, което се захващат наистина е сериозно и трябва да се отдадат на този процес. Сега ще ви дам пример. В началото, като започнахме с Миша да сме треньори, и тогава нямахме възможност да си отсяваме клиентите, да работиме с хората, с които искаме, с които смятаме, че са така по-заинтересовани. Тогава работехме с всеки един човек и тогава много често съм се сблъсквал с много несериозни хора. Под несериозни разбирайте, нали, платил си е човека за тренировачен план, платил си е за онлайн коучинг, облегнал се е така назад и е спокоен вече. Имам си треньор, той ще върши работа. Да, ама не е така. Аз ви съветвам, когато сте решили да се занимавате с нещо толкова сериозно, да подходите с уважение и с сериозност. Тоест, аз и не имам треньор, това означава, че отутре аз започвам да се трудя двойно повече, защото знам, че човека от среща инвестира своето време в мене. Аз инвестирам парите си и времето си в него. Тоест, сега е момента аз да постигна целта, която съм си поставил, защото аз сега ще мога да работя за тая цел, нищо, че не знам как да стигна до нея, защото аз си плащам на човек, който има повече знания от мене и знае как да стигна аз до тази цел по максимално бързия и безопасен начин. Разликата между хората, които подхождат със сериозност към тренировките, храненето, към, дори към нас, като, нали, искат да работят с нас под формата на онлайн коучинг. Разликата между тях и между несериозните хора е винаги крайния резултат. Несериозните постигат нула. От някои от хората, с които сме работили във времето и са сериозни били, защото докато постигаме тяхната цел, докато вървим от точка А до точка Б, ние винаги стремим да ги бомбандираме с информация, да научават максимално много за това какво случва в момента, къде отиват, да разбират процеса на работа. Някои от тези хора, с които сме работили в момента, са и треньори и тренират други хора, което е много яко, защото това е наистина next level победа за нас. Next level удоволствие за нас като треньори. Та така, машинки, ако трябва да сумирам това, което казах, моля ви, не подхождайте несериозно, както аз подходих с инвестициите. Не подхождайте несериозно с фитнес. Ако сте решили да промените себе си, да действате, отдайте се на тази цел за хикс период от време, бъдете на 100% и аз ви гарантирам, че ще имате хубави резултати. Това е от мен. Ще се видим в следващото видео.